Здравейте и с прогнозата за времето. Утре в сутрешните часове на отделни места в равнините и около водните басейни ще има условия за краткотрайна мъгла или ниска слоеста облачност. През деня ще е предимно слънчево с слаб вятър от изток-северо-изток. Температурите ще се повишат с още 1-2 градуса и максималните ще бъдат между 26 и 31 градуса. На Черноморието ще бъде предимно слънчево. Ще духа слаб вятър от изток-северо-изток. Максималните температури на въздуха и на морската вода ще са от 22 до 24 градуса. Предимно слънчево и тихо ще бъде и в южната половина от страната. Минималните стойности там ще са между 11 и 15 градуса, максималните от 26 до 30-31 градуса в югозападните райони. В София през деня ще бъде около 27. Над планините ще е слънчево, а вятърът ще бъде слаб. Температурите през деня ще бъдат от 16 до 22 градуса. Над британските острови по-голямата част от Пиренейския полуостров и Западна Европа ще бъде облачно с валежи от дъжд, на места интензивни и с гръмотевици. Над Централното Средиземноморие облачността ще е разкъсана и на места в Северна Италия ще превали. Над Централноевропейските страни и Югоизточна Европа ще е предимно слънчево. У нас и през следващите дни до края на седмицата времето ще остане предимно слънчево. Вятърът ще е слаб от изток. Сутрин на отделни места в равнините и котловините ще има условия за краткотрайна мъгла или ниска облачност. Температурите ще се повишават и максималните в повечето места ще са между 27 и 32 градуса. Такава е нашата прогноза. От мен приятна вечер!